Иван, ти носиш хляба, тебе е хляба, така че... И Велине пред вас, който ме подкрепи от началото до края, защо другите партии не се настъпиха да купат една бала сено или един чувал царевица да изпратят на тия животни? А те ме притискат до капка кръв ме смъчкака цялото семейство. До последно. Ето го човека. Вярвайте на него. Само на Величие. Трябва да победим. Тук сме събрали за Байрибан. Байрибан, да. Ето, за овчиците да има Ядене. животновъдство, защото виж Да. сега, в България е станал 17 евро агнешкото, защото нито дават субсидии, нито се грижат за животновъдите. В Гърция 11, защото държавата им помага, а тук ги убива, нали? Да, Не останаха животни. смачкаха ги навсякъде в И сега, Пловдивско. колко животни могат да издържат година и половина затворени и да не умрат? Това е специална порода. Тя е генетически съвършена и института в Женева трябва да ги изкупи, за да ги клонираме. Точно. Няма други. Ние ако хора затворим за един месец и приключват. Ето, ние ходихме с тела за 18 часа, се разболя. Представяш ли се, овцете година и половина? Защо не умират? Каква е тази чума? Тя обратно, дай да заразяваме и ние. Точно Значи така. всички трябва да заразим от тази чума, за да сме здрави, нали И така? втори път раждат, им доказваме. А, така. Очевидно. От това нещо по-хубаво има ли доказателство? На кой да вярваме? На хартията или на очите да си вярвате? Така, Който е истината? сина ми днеска е тук. Станал 6 часа. Вчера не слуша малко и казах, няма да те взема при овцете. Тръгваме в 7, той в 6 облечен при мен като войник. И казва, тате, айде при овцете. Браво! Ето, значи какво дава Жив и Байрибан? здрав. Радост на младите. Точно. Какво ще направим с фермата на Байрибан? Това ще стане туристически обект. Идват да гледат как се гледат овце, Точно, малко да точно. се разходят страхотната природа тук. Всичко има и ще го включим към Велинград, нали така? Правилно. Маршрута на Велинград да дойдат малко мляко и сирене от животновъд. Между другото, всичките тези изисквания, които нашите управляващи са въвели, не са изисквания на Европейския съюз. Ще ви кажа защо. Отивам в Италия. Пред мен един човек дои крава и ми прави моцарела. Как той може без мандри, без нищо да ми направи моцарела в Италия, а в България не дават? Ма е Италия, не е Защото България. притискат. Не само тук. Отивате в Швейцария, отивате в Германия, отивате в Австрия, веднага ви прави фермера, веднага. Той ви прави от млякото сирене. Добре, в България що не можем? Значи ние сме висока класа, казват. Вие като виждате България на висока класа ли ви прилича? Не. Затънахме, унищожиха ни и обикновеният човек като Байрибан е смазан. Сега отиват и казват, някой му брои парите или овцете. Бе, ела ги гледай, бе. Дай да им дадем, един ден да ги Да! гледай. Един. Каниме ги! Каниме ги да дойдат да ги нахранат. Един ден. да. Един Да ден ги да видим дойдат да ги влязат нахранат. вътре. Точно. А, Точно. никой не иска да гледа, всеки брои само парата накрая. Да. Байрибан заслужава народната подкрепа и любов. Ние ще се борим всички за истинския човек. Точно така. Ако няма производители, няма и хора. Кой ще е търговец, ако няма кой да търгува? Кой ще е, примерно, управляваш, ако няма хора, които да хранят народа? Никой. Значи основата винаги стои на трудовия човек. Връщаме любовта към трудовия човек. Правилно. Байрибан го носим на ръце. Можеме! България! Да живее Байрибан! Искам да кажа няколко думи. Да слуша цяла България. Който желае младите момчета не да стават хулигани и наркомани, да ходят по кръчми и да се трепат, да боисват, може да дойдат тук при нас, да им се знам работа, да се учат на трудолюбие, да знаят как да дойдат овце, да отглеждат стада, крави, овце, кози, да се развъжда в България, както е било едно време. Да цъфти България, да имаме всичко, нашата плодородна земя в България по-добра, никъде не има в целия свет. Бехме много добре, смачкаха не, откраднаха заводи, всичко приватизация, разсипаха цяла България, айдуците, нахрани майковците,
крадат ме денонощно. Защо? Защото народа спи. А не трябва да бъде така. Народа трябва да се събуди и да си върнем българското. Да се върнат децата, да не правят хулигански работи, да стават родолюбиви, да нема завист. Те усоволчиха един на друг. Там мислят за глупости. А това не трябва да се получава в България това. Трябва да се защитаваме, всички да бъдем като юмрук, заедно. Браво! Браво! Мога да ви кажа, ето го, великия българин, който не е ходил при него, да види колко камъни една голема пирамида. И казва, че е крал. Не вие камъните не може да платите. Те не могат да ги носят. И какъв спизамът си е направил. Това е трудолюбивия човек, който мисли за България. И ви показва очевидно, не да ги крие и да ги е изпил. И президента да не ходи при Зоров. Точно. Крадеца да ходи при истинските животновъди. Защото Зоров взема само субсидии, продава на 70 лева кашкавала на децата, когато 18 лева му е производствена стойност. Защо президента отива при Зоров, при далавераджията не отива при истинския човек? Защото? Къде е днеска Румен Радев? Да. Да обещае. Кани го! Колко пъти, господин президент, ела, да видиш, че няма болест. От миналата година го поканих. Защо не идвате, бе? Защо не идвате? Защото с костюм се изцапа. Защото цялата мафия е при вас. Всичките сте мафиоти. Всичко знаете само да крадете и да лъжете. Българския народ. Защо не дойдете да видите истината тук при мене да се изцапат обувките в калта? Зимата! Каква мизерия теглиме? Всичко на ръка. Нямаме техника, няма нищо. Истинските българи, които мислят за народа, те са тук днеска при мен. Погледнете Браво! цяла България да гледа.